Знаеш ли откъде идва злобата? Не от успехите ти, не от парите ти, не от усмивката ти. Злобата идва от хора, които са сами. Хора, които се страхуват да обичат, да създават, да живеят. Завистта. Тя е като тихия враг в гърдите им. Не можеш да я убиеш с думи, но можеш да я скриеш с маски. Тя е техният начин да обяснят собствената си празнота. И знаеш ли какво е най-тъжното? Че тези, които завиждат, които говорят зад гърба ти, които искат да те свалят, те всъщност не те мразят теб. Те мразят себе си. Когато се сблъскваш с злоба, не се ядосвай, не се огъвай, не позволявай нечия празнота да потопи твоя светъл пламък. Това, което ги боли, не е твоят успех. Това, което ги боли, е собствената им липса на смелост. Смелост да опитат. Смелост да паднат и пак да станат. И така, когато някой ти завижда, не си мисли, че си малък или си направил нещо грешно. Ти просто си огледало. И в това огледало те виждат това, което биха искали да бъдат. Така че следващия път, когато чуеш злобен коментар или усетиш нечие завистливо присъствие, усмихни се, бъди силен, продължавай да растеш, защото истинската сила не е в това да сваляш другите. Истинската сила е в това да останеш себе си. Дори когато целият свят иска да те направи малък. И помни, злобата и завистта винаги идват от най-слабите. А ти не си слаб. Никога не си бил. И никога няма да бъдеш.